години. Във всички европейски държави в рамките на седмицата около 26 септември се провеждат различни инициативи, които имат за цел да насърчават многоезичието на Стария континент. От организацията посочват, че Европа разполага с истинско езиково съкровище, 23 официални езика и повече от 60 местни общности, които говорят на регионален или на малцинствен език, а към тях се добавят и езиците на гражданите с произход от други държави и континенти. 2001 година беше обявена от Съвета на Европа за Европейска година на езиците. От тогава всяка година на 26 септември се празнува Европейския ден на езиците в 45 страни, членки на Съвета на Европа. Целта на Европейския ден на езиците е да отпразнува езиковото разнообразие на Европа и да подкрепи владеенето на повече чужди езици. Навсякъде в Европа се организират мероприятия, които имат за цел да мотивират хората да учат нов език или да достигнат до по-добро ниво на вече познат език. Изучаването на езици помага не само в общуването между хората, но също така и в преодоляването на интелектуалните бариери. Във все повече глобализираното общество владеенето на чужди езици дава по-големи шансове. Шанс за работа, шанс за изследване, шанс за по-добър живот, както в нашата страна, така и в други части на света. Днес и ние ще отбележим този ден, защото все повече се убеждаваме колко важно в днешно време е владеенето на чужди езици.